Циркът. Когато си на 13 години, животът често ти изглежда като една от онези задачи с думи от учебникът по математика, в който някой се интересува за колко време ще се напълни с вода един басейн, ако едната му тръба работи за 2 часа, а другата за 3. Какво значение има това по дяволите? Нали после децата ще са щастливи, къпейки се в него? Правилата ти се струват прекалено много и прекалено сложни, като оставащи минути до края на скучен учебен час. Това е времето, когато майка ти прилича на устройство, което постоянно се опитва да те завива, проверява дали си потен, написал ли си домашните за утре. Така поне се чувствах аз, когато бях дете през 80-те години на миналия век. Още повече, че баща ми почина прекалено рано и баба ми се наложи да бъде мой баща и втора майка. А това означаваше още едно такова устройство за контрол вкъщи. Без да осъзнавам, че брат ми е с 10 години по-голям, често се бунтувах срещу една голяма несправедливост. Той имаше право да си лепи в стаята плакати на AC/DC, Metallica, Led Zeppelin, Deep Purple, Queen и другите класици, а аз не. Смело мога да кажа, че споделях съдбата на руските крепостни селяни от 19 век, защото според конституцията на майка ми имах право да си играя само пред нашия блок и в крайен случай някъде из вътрешния двор на квартал Младост. Всеки опит за самоотлъчка беше осуетяван на момента от баба ми, която четеше Библията си на прозореца в кухнята и ме наглеждаше. При редките ми бягства зад желязната завеса, веднага ме настигаха в гръб нейния глас и системата й за ранно известяване. Илко! Така стояха нещата в края на август 1989 година, когато един ден в квартала пристигна цирк от Унгария. Големи сини букви Аполо на оранжев фон оповестиха официалното негово име, настани се на малкия махленски стадион и щеше да остане там цяла седмица. Кварталът сякаш се прероди и започна нов живот. Всички се чувстваха специални, защото всяка вечер целият град идваше на цирковите представления. Живеехме и дишахме с цирка. Имаше и недоволни, няколко души, на които се налагаше да заобикалят, за да стигнат до своето обработваемо парче земя от близките ранчета. Но и те често започнаха да се спират край цирка на връщане. Оставяха на земята тежките си кофи с розови домати и краставици, подпираха се на мотиките и лопатите си, по които все още имаше полепнала мокра пръст и гледаха. Унгарците бяха мили, любезни хора. За повечето от нас те бяха първите чужденци, които виждахме на живо. Общуването, макар и на развален руски, с жестове, беше успешно. Никой и нищо вече не можеше да спре мен и другите хлапаци от квартала да висим постоянно пред цирковата шатра. Цирковите артисти ни подаряваха балони, дребни бомбони, а най-големите късметли от нас получаваха възможност да погалят едно от двете малки циркови понита или бяха великодушно допускани на представленията безплатно. А на другия ден всичко се повтаряше отново. Помня, че онази сутрин бързо закусих и се изстрелях към стадиона. Бързах всички сили, за да видя отново тази цветна, жива картина, в която участвах и аз самия. Едва успях да премина край 8 и 9 блок, които днес си стоят там като два отекчени великана. Това, което видях, ме попари. Всичко беше пусто. Стадионът отново беше придобил обичайния си вид. Усетих, че една издайническа сълза потича надолу по бузата ми. Тъгата бързо зае мястото в ложата на моите спомени. Циркът си беше отишъл.